Трима състезатели на спортен клуб Атлет Мездра влязоха в топ 20 при мъжете във второто издание на трансграничния пробег на свободния дух Русе Гюргево. Най-добре се представи Иво Балабанов, който финишира 9-ти във възрастова група от 18 до 40 години. 20-годишният атлет пробяга 15-километровата дистанция между двата крайдунавски града за 50 минути и 20 секунди. Съотборникът му Митко Ценов завърши 15-ти с време 55 минути, 16 секунди и 1 стотна. Наставникът им в клуб Атлет Йоло Николов финишира 20-ти с време 1 час и 29 стотни. В тази категория при мъжете стартираха 103 състезатели от 8 държави – България, Румъния, Кения, Марокко, Франция, Португалия, Украина и Полша. Иво Балабанов записа второ време от българските атлети Митко Ценов 8-мо, а Йоло Николов 10-то. Победител стана мароканецът Юсуф Сбаи с постижение 42 минути и 53 стотни. Втори финишираха кенийците Оклив Кипкорир Бивот и Абел Кибет Роб. При жените триумфира кенийката Памела Кипчоги, следвана от румънката Елисавета Бирка и Кристин Ойго от Кения.